Hi guys! Merry Christmas! Здравейте! Весела Коледа! Ще играем пак ПКХД. Не знам защо така се казва. И ще видим аркейда, защото миналия път играхме Crazy Run. А този път ще играем ще играем 5 пари. Сега. О, не. О, да. Добре. Така, сега ще мине през тук. Айде се отидем в... Айде, да, нали ви обещах това. Snow, аз нямам Snow. Аз имам Snow, ама нямам Snow. Това много на хора. Снежен човек нямам. Айде да видим тук. О, какво ми бълтиш? Не, няма ги да ми. Извинявайте, кратка пауза. Извинявайте, кратка пауза. Та игра наистина просто беше реклама. Сега, щом караме тънки, и ще отидеме да видим какво има. Изобщо не виждам. Да, сега ще видим тук да играем на танц, който ни се падне. Не. Танцуването прави на сцената. На сцената, когато се излезе. Айде ще направим една работа. И ще видим как се прави пицата. Айде, ще раздаваме пици. Встигаме се. Много ще случи. Много да раздам. Сега ще решим да дадем пиците и ще скажем довиждане.
мисли празници и дайте лайк на видеото, ако ви е харесало. Дайте subscribe и натиснете това звънче, за да не видите другите видеа. Чао!